Добър вечер. Няколко думи за нашата гостенка, за Катя Петровска, макар че мисля, че всички, които сте тук, имате понятие коя е тя. Тя е родена в Киев, но от самия край на миналия век, от 99-та година, живее в Берлин и пише на немски. Първата ѝ книга, може би Естер, е публикувана точно преди 10 години, през 2014 и е преведена на 20 езика, един от които е българския и мисля, че на български преводът излиза относително рано, бързо, след издаването на книгата в оригинал през 2016 в издателство Парадокс. И Катя Петровска, доколкото си спомням, беше тогава в България по повод на издаването на книгата. За тази книга тя получава и наградата Стрега Европео. Впрочем, същата награда има и Георги Господинов за романа си Времеубежище. Да. Него мисля, че няма нужда да ви го представям подробно, само ще напомня, че само преди няколко месеца в началото на есента излезе най-новата му книга "Градинарят и смъртта" и предполагам, че, т.е. надявам се, че ще стане дума и за нея в този разговор. Не бих искала толкова подробно да представям авторите, колкото да кажа кои са общите неща между тях, защото в тяхното писане има много общи неща и разговорът ще се върти основно около това. Например, интересът им към миналото, към историята и преди всичко към тази способност на миналото да избива в настоящето, особено когато не е до край осмислено, изговорено и осъзнато. За личните истории, за личните биографии, през които те и двамата предпочитат и смятат, че тази история и това минало могат да бъдат разказани. Но да започнем направо с разговора, защото нямаме много време. От сега ще кажа, че в края на разговора ще има няколко минути за въпроси от страна на публиката, така че можете да си ги намислите. Тази годишните литературни срещи, т.е. есенното издание на литературни срещи, са в рамките на един фестивал, който е посветен на 35-та годишнина от падането на Берлинската стена. И затова ми се иска да започнем разговор от там. Вие двамата сте от поколение, за което Берлинската стена е едно от важните събития на младостта, изобщо на биографията ви, на писателската ви биография. Това е и въпроса ми. Какво е значението на 89-та година на падането на стената за вашето писане? Вие сте от поколение, чието съзнателен живот протича по-скоро след 89-та, но имате много ясни спомени и много ясно разбиране за времето преди това. И тази разполовеност на биографиите ви преди след стената, преди след 89-та година, важна ли е за начина, по който пишете, за темите и изобщо за почерка ви? Добър вечер на всички. Аз бях на 21, когато падна Берлинската стена, бях втори курс в университета и в България обаче за мен по-важната дата беше 3 ноември. И аз ще кажа защо. Тогава имаше един протест на екогласност. Това беше преди 10 ноември. И си спомням ясно как почти по случайност попаднах там с един приятел и извървяхме тези метри, колко са, 200 метра от градинката на Кристал, по жълтите павета, покрай Александър Невски до страничните прозорци на парламента. С някаква прокламация, с много хора. И сега трябва да стана да покажа как вървяхме тогава. Ние вървяхме доста плахо, обръщахме си така главите настрани и правихме ето така този знак на победата. Защото отстрани беше пълно с хора, които имаха камери, нас ни беше страх. И за мен е важно, когато започваме да говорим за тази дата, да си кажем колко не бяхме научени на това как се ходи свободно, как се говори свободно и как има памет за свобода. И тази памет за свобода някак си нямахме чисто телесно.
Ние бяхме научени как се марширува, знаете, че това е друга крачка, но как се протестира, те първа щяхме да се учим. И помня, че след това написах един текст, който казваше, че на 10 ноември на нас ни съобщиха по телевизора, че сме свободни. Така както ни съобщаваха преди това, че някой е посетил някоя държава или сме научили, че са пуснали пипер, червен пипер, олио и други дефицитни стоки. Това е пресилено, разбира се, защото и преди 10 ноември е имало вече групи, дисидентски организации и така нататък, но за голяма част от нас ние не бяхме подготвени. Тоест тази стена падна, да бъдем максимално честни, без нашето участие. Не сме я бутали ние от тук. Но разбира се, това беше страшно важен опит за мен. Ние прекарахме цялото си студентство отвън и бяхме сигурни, че всичко много бързо ще се оправи и ние ще бъдем една абсолютно нормална държава в рамките на месец до 2. И съм разказвал това, как един колега каза, да не ви отчаивам, но ще трябва поне половин година, докато нещата се оправят. И ние само дето не го набихме, кой ще чака половин година. И после си протестирахме с тези мои вече остаряващи колеги 30-35 години на същите места. В София местата на протест не се промениха, но и нещата не се оправиха за половин година. Ja, ich bin ein bisschen jünger. Аз съм малко по-млада и тогава през 1989 година бях студентка в един малък университет в Естония и аз почти пропуснах всички тези събития. Аз само учех по 14 часа на ден, четях книги и така нататък, но всички тези събития в последствие ме застигнаха и то по един много интересен начин. Мисля, че за хората от Киев и за хората от бившия Съветски съюз най-важното събитие между Германия и Съветския съюз беше Втората световна война. Всяко едно семейство е преживяло през този период неща, за които много трудно може да разказва. И за мен падането на Берлинската стена беше почти като една нова Втора световна война. 8-9 май 1945 година винаги сме празнували. Аз винаги съм се питала защо след това има Хирошима и Нагасаки, но разделението на Европа всъщност е пряка последица от Втората световна война и от това, че тя не беше завършила и продължаваше, макар и под една друга форма. И студената война и така нататък, всичко това са събития, последствия от Втората световна война. И това играше една известна роля и в моя живот. Никога не съм си мислила, че ще попадна в Германия, че ще науча немски. Аз започнах да уча немски много късно, на 27-28 години. Докато бях дете, всичко, което знаех на немски, беше Хитлер, капут, Хенде Холх и други подобни изрази. А баща ми знаеше на Изус стотици стихотворения от Хайне и други немски поети. Немски романтизъм играше в моя живот огромна роля. Und eigentlich, das ist tatsächlich Fall de Mauer, was mich so
Падането на Берлинската стена ме привлече в Берлин края на 90-те години. Берлин беше невероятен град. През 97-ма попаднах за първи път в Берлин и тогава видях един град, в който Втората световна война тъкмо беше приключила, защото стената беше консервирала всички стари рани. Аз стоях на Потсдамер плац през 1997 година и той беше като през 45-та, един съвършено празен площад, разрушен от войната, консервиран с стената. И ако сте гледали филма "Криле на желанието" на Вим Вендерс, знаете за какво говоря. И това някак си обърна нещата в мен. Забравих сега изведнъж името на този актьор, който исках да ви спомена. Това е един комик, евреин, много възрастен, който играе стар човек в филмите на Вим Вендерс и той търси Потсдамер плац, но всъщност няма Потсдамер плац. Това е развалина в сърцето на града. И точно същото се случи и с мен. И аз някак си почувствах, че се връщам някъде, където вече не съм била. Аз никога не бях ходила в Берлин, не знаех немски, но това пътуване до Берлин ме превърна в човек, който иска да живее в Берлин, като в човек, който иска да застане между катастрофите. Берлин на практика беше възможно най-мирното място в Европа. С много ясен консенсус за мира и за войната. Град, който живее с падането на стената, и то падането на стената не като символ, а град, в който физически присъстваше стената и минаваше през целия град. Така че с падането на стената се случи едно невероятно отваряне. Понеже стана дума за цялата тая история от 89-та година назад до Втората световна война, че и още по-назад, през 20 век, сега се сещам, че в края на книгата си Катя Петровска, между другите хора, на които благодари за помощта за нейното написване, благодари и на Катарина Раабе. Катарина Раабе е редакторка литературна, най-известна с работата си за издателство Зуркамп и специалист в областта на източноевропейските литератури. Всъщност на нея се дължи издаването на много съвременни източноевропейски автори, някои от най-известните на немски. Спомням си, че на много места всъщност в различни свои текстове и интервюта Раабе още от началото на 90-те години повтаря това, че от източноевропейските литератури, от бившите социалистически литератури, да го кажем така, след 1989 година публиката очаква основно един разказ точно за историята, за исторически опит на източноевропейците през целия 20 век, не само с социализма, но и с Холокоста, и с Втората световна война, и с всичко от началото на столетието. Тя смята, че това е голямата тема на източноевропейските литератури. И когато човек чете вашите книги, може би Естер и романите на Георги, изглежда, че тя е права. Това ли е според вас голямата тема или поне една от големите теми на тези литератури и смятате ли, че на тази тема до някъде поне се дължи факта, че в последните, може би 10-15, може би и повече години, точно източноевропейски писатели стават много актуални автори, превеждат се, получават награди, изобщо тази литература е наистина актуална в момента? Как не очаквах този въпрос и сега ще трябва да се възпаля малко. Защото аз съм имал, познаваме се добре с Катерина Раабе, в Зуркамп няма публикуван български писател, между другото, но сме имали доста големи спорове с нея точно заради тази позиция, защото много е сложно, ще се опитам просто. Според мен, първо Германия, трябва да и се признае, че Германия е тази, която прояви интерес към източноевропейските литератури. Много от почти всички писатели от
включително румънски и каквито искате, сръбски, немски аз срещнах в Лайпциг и в Берлин. Защото Германия имаше интерес. Нито Париж, нито Рим, нито някоя друга европейска столица се интересуваше толкова от източноевропейските литератури и Рабе има заслуги за това. Но, според мен, и това беше нашия спор, помня, че в Култур Брауерай имахме една дискусия с Рабе за източноевропейската литература. Според мен, слагането и продължителното държане на този етикет източноевропейска литература върху нашите романи в някаква степен леко превръща, гетоизира източноевропейската литература. Не бива да има предварителни очаквания за какво ще бъде източноевропейската литература. Ние сме преди всичко писатели и ние можем да разказваме през своята оптика нашата история или чужда история, но така се създава едно очакване за екзотизиране, което аз никак не харесвам. И тогава много спорихме с Катарина Рабе. Това излезе в Neue Zürcher Zeitung и моята теза беше, че този лейбъл, това е източноевропейска литература, тя ще ви разкрие всичко за комунизма и за еди какво си, е вреден лейбъл, е ограничаващ лейбъл. Затова съм съгласна, но не може да се отрече, че има някакъв човешки общностен опит на източноевропейците през целия 20 век. Има, разбира се. Сега, ако питате Олга Токарчук, те ще каже, че всъщност всичко това е централноевропейска литература. Нали, нейната теза, която също е интересна, е, че на изток от Москва ние пишем една централноевропейска литература, която Запада много лекомислено е продал. Знаем сето на Кундера, на Чеслав Милош и така нататък. Защо Запада предаде Централна Европа? Да. Und die in Ural sind oder in Sibirien, sie sind asiatische Literatur. Онези отвъд Урал всъщност са азиатска литература. Но когато четох Времеубежище, там видях любовта към Борхес или към Хулио Кортасар, как този старец отваря вестника и чете новините, просто можа да си представя откъде идва това. И след падането на стената, не знам какво, не мога да кажа какво сме чели, може би Калвино, може би Борхес, но това не е литературата, която аз непременно обичам. Аз харесвам съвсем различна литература. И действително почти се ядосвам, защото мене ме представят като еврейско-украински происход, въпреки че живея в Германия и пиша на немски и че пиша литература свързана с миграцията. Това е доста унизително. Катарина Рабе е човек от сорта, на който трябва да сме доволни. И действително Германия е много важна. Не всички знаем, не всички си даваме сметка за това. 98% от правата върху литературни творби се разпределят и се купуват в Германия, на панаирите в Лайпциг, във Франкфурт. И литература от цял свят, от Латинска Америка, от Корея и така нататък. И в Германия има най-много преводна литература. Например, в САЩ унгарската литература е известна заради
немския си превод. И Катерина Рабе винаги е търсила творци. Тя просто поръчва един вид творби и ние някакси се движим в тези води. Така че ако сме писали на темата и сме се опитали да обясняваме нашата история, то вината е моя, мея кулпа, но това някакси е част от ролята ни. Като казахте нашата история, да попитам нещо свързано точно с личните истории. Вие и двамата пишете по един, точно през личното, през една перспектива, която е дълбоко лична. И тук нямам предвид просто някакъв автобиографизъм или автофикционалност. Става просто наистина за едно такова много оголващо, дълбоко споделяне на личния опит, на някакъв процес на себепознание, например. И така нататък. Може би Естер става въпрос за, сигурно сте чели всички книгата, но все пак да кажем две думи, става въпрос за реконструкцията на една семейна история, поколения назад, от повествователката, от героинята, което в крайна сметка си е точно път към нейната идентичност. Тези лични истории са почти такава литературна програма при Георги, но последната му книга е един наистина такъв пределно личен, пределно оголен опит с загубата и с смъртта. Защо избирате този модус на писане и носи ли той и рискове? Предимствата може би са ясни. Това е много споделим начин на писане, много привличащ читателите, емпатичен, би казал вероятно Георги Господинов, но при всички случаи е най-малкото силно болезнен, предполагам, а вероятно носи и други капани, други рискове за пишещия. Да, аз искам да отговоря в контекста на изобщо на нашия наистина общ интерес към миналото през личното. За мен е интересно точно това топло минало. Аз го наричам топло минало. Или миналото не от 13 век, не от 17 век, а минало, което още помни тялото на хората, които са го живели. Минало, което е с човешки размери. Минало с човешки размери, с човешка продължителност на живота. Миналото на поколението на моите родители, на поколението на техните родители, на поколението на прародителите. Това наричам топло минало. И то ме интересува. И ми се струва важно то да се... За мен е интересно то да се разказва, защото по ред причини. Защото, примерно, в България има една особена така неписмена култура на миналото, на рода. Ние не оставяме много дневници, нямаме родови хроники. Много е трудно да знаеш, ще ме поправите ако не е така, но кой е бил от 16-17 век в рода ви. Или някъде 18-ти, края 19-ти, там започват нещата. Нямаме, пишат за това в Градинари и смъртта, нямаме много лични дневници. Аз никога няма да открия личния дневник на дядо си, личния дневник на баща ми и така нататък. Това, което баща ми е запазил като личен дневник, е един тефтер с записки кога е засадил доматите, кога е напръскал черешата и между тези записки е казал, почина братовчет ми, ходих на гробища. То е някъде сблъскано там, личното минало. Или като приписки в края на Библията, където пишеш ожени се дъщеря ми, загубихме еди кой си, платих 3 килограма маслини. Това е личното, което си позволяват. И в това, разбира се, аз винаги си казвам, ако имах едни лични дневници назад, колко лесно би ми било като писател да напиша една такава хроника на българското живеене. От друга страна си давам сметка пък колко е хубаво това, че има някаква прибраност, някаква
усещане, че не си толкова важен, че да оставиш лична хроника за себе си. Както казваше баба ми и дядо ми, ние сме като задния джоб на панталона. Едно време шиеха панталони и питаха, искате ли заден джоб или не. В задния джоб се слагаха гребенчетата обикновено. Имаше едни малки гребенчета. Тоест, може с него, може и без него. Може с нас, може и без нас. И това също е достойно за уважение. Това лично минало, неизговореното лично минало, премълчаното лично минало, свенливото минало, то ме интересува, да. Ich wollte wieder sofort protestieren. Аз веднага исках да се възпротивя, въпреки че съм един доста миролюбив човек. Човек изобщо не избира за какво да пише. Не е като да седнеш и да си мислиш, я да видим сега за какво да пиша, за това или за онова. Това по-топло ли ще бъде или по-студено? Не. Човек пише заради някаква необходимост. Аз съм написал за сега само една или може би 3 книги и всяко от тях е възникнало заради някаква необходимост, заради някаква черна дупка, която трябва да бъде зашита. За това, защото съм била привлечена от нещо, защото съм проучвала някакъв въпрос и аз на практика нямам избор за това, за какво да пиша. Моята книга, може би Естер, не е семейна история. Може би се заблуждавам, но това е книга за модерния човек, който живее в сърцето на Европа и върви през един исторически ландшафт. И в този смисъл няма история. Живееш в Европа, разхождаш се из Берлин и на всяка крачка се спъваш в историята. Историята е вградена в този град. В Берлин навсякъде се виждат белезите на историята и човек се движи из този ландшафт, в който навсякъде има рани. И в този смисъл ние не пишем за миналото, а за нашето пътуване през този ландшафт. И миналото на практика е настояще, защото ние сега възприемаме миналото. Парчета стена в Берлин, дупки в стените или полските гори. Ако човек живее между Берлин и Киев, автоматично, ужасна дума е автоматично, но нищо, човек бива засмукан от историята, попада в романтичния дискурс на историята за това пътуване. Не сме стигнали още до тази тема, обаче смятам, че напоследък всички се побъркахме на темата идентичност. Мен изобщо не ме интересува моята идентичност. Мен ме интересува кого обичам, с кого живея. Интересуваме моя език, интересуваме моя произход. Това е част от моята история. В съвременния свят човек непрекъснато се свива до неговата религия, до цвета на кожата, до езика, до паспорта. И така човек се побърква. Като казах паспорт, отидох да живея в Берлин през 99-та, а получих германския си паспорт преди 2 седмици. Защото в Германия човек нямаше доскоро право на двойно гражданство. Аз не исках да се откажа от украинския си паспорт. И това са остатъците от перестройката, от падането на Берлинската стена. В Берлин винаги съм
Никога не съм се възползвала от привилегиите, които ми дава живота там. Примерно, никога не съм ходила в Лондон. И аз си мислех, че докато живея с украинския си паспорт в Берлин, перестройката няма да свърши. Аз ще продължавам да бъда от поколението на Пепси. Мога да живея където си искам, да се оженя за когато си искам, но за да не свършва времето на перестройката, ще си пазя украинския паспорт. Сега с тази война германското правителство реши да разреши двойно гражданство на украинците и с това дойде края на мира, на перестройката и сега живеем в един съвсем различен свят, в едно съвсем различно време. И този юбилей сега, отпадането на Берлинската стена, е един много маниерен юбилей. И проблемите на днешния ден са съвсем различни. Да, не, тези разпалени украинци така говорят. Но мисля, че днешният свят се е побъркал по темата за идентичността. Всички са като обладани от мисълта за това, кой седи срещу мен. Бял мъж, какво означава това? На каква опасност съм изложена, като съм седнала толкова близо до господин Господинов? Лишени сме от възможността за доверието, за непредубеденото общуване. Искам да кажа, че се намираме в една доста ужасно положение. Не очаквах от себе си да кажа всичко това. Така е, когато си зле подготвен. Аз няма на къде друга да се преместя. Ако искам да се разменим. Но много различни и много важни теми всъщност излязоха от тук. Чудесничен гафа. И едното от това, наистина, сякаш сега ни се струва архаично да празнуваме падането на стената, когато света е в, не знам в какво да кажа, в войни, в Тръмп и във всичко останало. А ние празнуваме падането на стената. Но това е дълъг разговор. Всъщност, има ли връзка или няма? Това четене е част от една конференция също. И там Пол Бец, който е историк, показа една снимка. И тази снимка беше 2023 година, значи миналата година, на границата между Америка и Мексико. Дигнатата стена, защото стени има. Голямата стена там и до тази стена някой от към мексиканска страна, мисля, е сложил парче от Берлинската стена, за да се види колко абсурдно да се правят стени 2024 година. Но истината е, че стени се правят. Истината е, че стени има навсякъде. Бях това лято в Кипър, в Никозия. Не знам дали сте били. Това сигурно е единствения град, който е като сянка на Берлин, но е по-лошо. Това е абсолютно действащо разделен град. Имам предвид действащо разделен град с непрекъснати престрелки, пресичания, с усещането, когато си близо до стената, това е друг квартал, това е друго живеене, всичко е пусто. Всъщност и в Берлин горе-долу тези места от към запад, които бяха близо до стената, бяха изоставени места. Така че всъщност стени има и за стени може да се говори, но наистина ние вече живеем на 2-3 епохи след падането на Берлинската стена. Просто ни се случиха много неща. И затова тези разговори са хубави и благодаря на Дора, че прави тези срещи, защото на нас ни трябва малко време да се забавим. Човек не може да осмисли всичко, което му се случи през тия 30 години. Нали? Ще си кажа най-любима моя
любима притча за бедуините, която те вървят през пустинята и спират много по-често, отколкото камилите се нуждаят от почивка. И когато ги питат, защо спирате толкова често? Бедуините казват, за да дадем време на душата да ни настигне. Защото душата има друга скорост. И в някаква степен ние сме в това положение. И може би, ако нещо малко правим с книгите си, то е да даваме малки пространства за спиране. Че ти сега спри, помисли малко, че утре ще дойде другото, ще ни се срути не знам коя стена, ще ни дойде не знам кой. Проблема е, че вече няма много време за спиране. И няма време за спиране, но те това ползват всъщност популисти и такива политици. Те това ползват. Няма какво да мислите сега. Давайте сега, дигаме страната, правим това, отиваме там, нападаме тук. Хубаво, че тласнахте разговора на там и двамата, защото точно това щях да питам. 35 години след падането на Берлинската стена, за новите стени, които се появяват и за новите тревоги на Европа и на света. Но понеже се споменаха стените и снимките, Катя Петровска е донесла снимки, които иска да ви покаже и вероятно ще разкаже нещо свързано с тях. Мисля, че това е свързано с нова книга, която тя пише, така че вижте сега е мястото, Катя, да ги покажем и да ги вмъкнем в разговора. Ето там мисля, че можете да ги виждате вие. Nein, es ist mein altes Buch. Es ist eigentlich... Това всъщност е стара моя книга. Преди 2 години излезе и преведена вече на датски, италиански и френски. Започнах преди известно време да пиша за фотография. Защо започнах да се интересувам от тази тема? Началото беше войната в източна Украйна 2014-15 година. Тогава пишех сатирични, хумористични текстове. След анексията на Крим, настроението ми стана толкова тежко, че изобщо не ми беше до хумор. Кой би си помислил, кой би допуснал, че е възможна война между Русия и Украйна. И си спомням един миньор на фронта между сепаратистите в Украйна, в Донецк. Моята най-близка приятелка Евгения Беларусец на времето беше пътувала, стигнала до фронта и беше снимала този миньор. Той те гледа в упор. И на мене при вида на тази снимка ми се случи нещо като късо съединение в мозъка и се попитах къде всъщност се намирам, защо, каква е твоята позиция в тази война и какво мислиш ти за всички тези събития, за тази война. Това беше началото за мен. След това започнах да пиша за фотография. Излезе една книга на немски и от 2015 година насам пиша в вестник Frankfurter Allgemeine Zeitung. Там имам специална колонка. И тези снимки, които днес съм донесла, илюстрират следното. Много по-късно разбрах как тълкувам аз снимките днес, каква е връзката ми с историята, както ти каза, за юбилеите, за връзката с историята, за това как отново
създаваме връзка с минали събития и установих, че имам снимки от 89-та година, от 68-та година, Пражската пролет, протестите в Москва. Не писах само за исторически фотографии, но тези исторически снимки представляват нещо като календар или карта на емпатията. И тогава си мислиш, че би било интересно да се напише една такава книга, обща книга за историята на Европа, където дата с събитията в Съветския съюз се сравняват с събитията в Франция, например. Това би било интересно. За първата снимка, може би говоря малко повече. Тази снимка купих в парка до стената, така наречения Мауър парк в Берлин, на Вехтошански пазар. Това не е просто снимка. Това е мъничка снимка, която купих на времето в онази ивица, в която се е стреляло по хората. И тази снимка много ме учуди. Виждаме двама човека, които са в едър план и те са от все едно, че са излязли от някакъв филм от новия реализъм и сигурно са артисти, които ще се обадят, ако попитам кои са те. И след това се обърнах към музея и всъщност това са хора, които са заставили пред Бранденбургската врата, част от това се вижда. И те казаха, че това е 11 ноември, защото стоят с автомати, на 12 вече са били без автомати. И това... Тази снимка беше съвсем дребна, съвсем малка като формат. И я поставих в шкаф до снимките на родителите ми, от училище, снимка от Киев и тази малка снимка поставих там. И тя изглеждаше почти биографично. Не бях живял в Берлин през това време, но тъй като тази снимка беше в шкафа до моите лични снимки, беше сякаш съм била по това време на това място. И се замислих какво всъщност е твоето присъствие, твоето отсъствие, твоята биография, някоя нечия чужда биография. И всъщност си мислех, че биография е всичко, което ни променя, което сме изследвали. И стигнах до идеята, че всъщност тази снимка е част от моята история. И продължих да фантазирам по тази снимка. Видях думата хаос някъде между тях. Тази снимка е случайна, но на него се вижда онова, което се случваше действително в тези дни. Хората се виждат в едър план, т.е. те излизат напред и анонимността всъщност отстъпва назад и на снимката се виждат войници без глави, т.е. те са обезглавени. Много снимки, за които писах, всъщност имаха нещо като последващ живот.
историята им продължи да се развива. 3 седмици след като се публикува тази снимка, се обади жена от Рим и каза: аз съм на тази снимка. И историята, която се разви след това, просто е твърде странна, за да ви я разкажа на това място тук. Може би още само това. Може би всички помните това време. Между тези две снимки, между времето, когато се направили тези две снимки, не е минала и 1 година. Втората снимка е в източен Берлин, в ония пояс, в който се е стреляло по опитващите се да преминат през границите. Тук е стената, от едната страна парка. И знаете, че на стената може човек да се качи и да гледа от другата страна. Има мостове, от които са били гледани и наблюдавани за това по тях да няма хора. Това са така наречените мостове за инспекция. Снимката е правена от един такъв мост. Разликата между тези две снимки ми припомни нещо, което понякога забравяме. Мисля, че всички българи от моето поколение ще се спомням за това. За това чувство на отваряне, на това, че започва някакво движение, за това, че заставаш в центъра на нещата, че изведнъж големите пространства стават лични. Всичко се атомизира. Изведнъж започва всички да те питат: кой си ти, какво преживяваш. Преди това хората бяха под натиск, нямаха никакво значение. И изведнъж всичко това престана да съществува. Всички станаха равни. Нещата започнаха да се променят, но човека въпреки всичко оставаше малък. А тук хората свободно играят бадминтон на тази ивица на смъртта. Те обаче са не само свободни, те са и сами. Аз ще задам само още един въпрос и после ще имате възможност да попитате и вие. Hast du das auch? Ти спомняш ли си за някакво такова чувство, за такова усещане? Бях го забравила, много се изненадах. Нали, това чувство, това усещане за това, че нещата изведнъж са различни, и че ти вече не си интересен за КГБ. Загуба на напрежение един вид, за това, че никой не те наблюдава. Да. Аз бях също, ние бяхме едни пишещи студенти и това се прояви това се видя в литературата. Изведнъж решихме, че всичко е възможно, че някакси карнавал е отворен и че аз мога да пиша поезия, ползвайки думите от улицата, да речем. Че ние можем да се съберем, както се събрахме в 90-те с 4 приятели и изиграхме смъртта на кръга мисъл. Това са едни много важни 4 поети от началото на века, 4 творци на миналия век. И всеки от нас играеше един от тях. И го правихме с любов. И разбира се, имаше скандали, но тези скандали бяха част от това, че не ми пука. Аз мога да направя това нещо и това е моят начин да се обясня в любов на Яворов, да речем, на един от тези поети. И всякакви такива
хулиганства бяха част от усещането, че ти можеш да направиш още една крачка напред и още една крачка напред. И че... и знаеш ли, и това може би в това имаше капан. Ние бяхме наистина... Беше наивно, хубаво, но ние си мислихме, че това е one way, еднопосочен път. Ясно е, няма връщане назад. Комунизма е свършил, тези с децата, дори децата на хората от там, от властта няма да ни попречат. И изгрешихме и не бяхме прави. В смисъл, разбрахме го след това. Като казваш за капан, аз искам това да попитам. След всичко, което в крайна сметка литературата е разказала, разказва, запомнила и предава за всички тези капани на историята, грешки, които водят до ужасни трагедии и така нататък. Сега изведнъж живеем в едни години, когато се оказва, че като че ли тия предупреждения не ни пречат да правим същите грешки. Тоест това по някакъв начин, ще да кажа отчаива ли ви, но айде да кажем, това е твърде силна дума. Все пак разколебава ли ви в тая мисия на литературата да помни, да ни кара да запомним, да продължавате ли да виждате този залог в литературата, въпреки всичко? Капаните са навсякъде. Те се виждат пределно ясно и са навсякъде и не знам какво да кажа. В днешно време се мисли бинарно. Човек трябва да се позиционира на една от двете страни. Мненията са силни, противоположни, всички си крещят и е много трудно да се разговаря. Това е, има войни, в които всичко е ясно, други войни, в които нещата обаче са по-сложни, но ние всички, според мен, сме в ужас, защото ни е отнет езика и ние нямаме възможност да разговаряме, да не говорим за това да пишем. Не знам. Като говорим за стената, човек имаме чувството, че света стана толкова сложен заради глобализацията и за това всички се връщат към националните държави, всички приемат законодателства за защита на нацията в България, в Румъния, в Грузия и това е един вид защита. И човек се пита защита срещу какво? Демокрацията се представя не като гаранция, а като опасност, като заплаха. Мисля, че това са част от капаните. Ние тук си говорим за капани, но кажете ми, кой можеше да очаква, че ще стане така? Аз много се радвам, че днес разговаряме точно по този начин, с тази интонация, защото навсякъде разговора е потиснат. В миналото така с радост говорихме за падането на цената, а сега имам усещането, че нямам право да се радвам за падането на стената, защото в моята родина се води война, която води едни до отчаяние, а други до арогантност. И аз не виждам изход от тази ситуация. Извинявайте, че така смених темата. Обаче от началото на войната пиша само за войната. Сега пиша за снимки от войната и мисля, че една снимка много добре може да пренася посланията, независимо от това дали е на войник, на жена или така нататък. В противен случай войната просто не се вижда.
Иначе показват 3 дървета в Киев. Но в същата тази нощ, която са снимали 3 дървета, 3 души са загинали в жилището си. Така че войната също е един вид капан. Не само за тези, които се бият и са в непрекъсната физическа опасност, а защото войната непрекъснато се приближава към нас и всяка нощ някъде загива цяло семейство. Това е насилие срещу всички нас. И в момента, в който си позволим да забравим войната, се превръщаме в съучастници. А когато започнем да говорим за войната, забравяме пък за нашия свят, за нашите любови, за нашата работа и за всичко крехко и нежно, което искаме да подкрепим. Тоест, войната представлява насилие срещу всички. И това е един от най-големите капани. Да говорим ли за войната, да не говорим ли за войната, какво да кажем, как да говорим, това е един от най-големите капани в наши дни. Само да подкрепя това, което каза Катя, за нещо, с което и аз говоря последните години, за този щупен разговор, който помежду ни, как изобщо да си говорим един на друг. За тази бинарност също. Стана дума за идентитета и това също е част от бинарността. Твърдия идентитет, колко твърдата идентичност води до подобни катаклизми. Не случайно, аз много харесвам заглавието на романа на Катя, може би Естер, Филай Естер. Може би Естер. Вижте тук колко е флуидно всичко, колко е нетвърдо, колко е неясно и колко всъщност точно живеем в свят, който наистина иска от нас да или не. С тези ли си или с не? Разграничаваш ли си или не? И аз не искам да ми поставят такива неща. Мисля, че живее по-сложно от това да или не. Опитвам се да разбера, опитвам се да разкажа истории. Това... Да, и мисля, че трябва да продължим да разказваме истории. Разбира се, защото дори това да не са истории за война. Не само истории за война, както казате. Защото някак си войната ще свърши и ние трябва да продължим да живеем. И ние трябва да продължим да можем да си говорим помежду си, ние тук. Историите помагат за това, мисля си, струва ми се. Разказите помагат за това. Снимките помагат за това. Аз няма да забравя една история за детето, което бяга в началото на войната, 22-а, което бяга към границата, майка му го е пратила с раницата и на ръката му е написан името, адреса и телефонния номер. За мен това, ако направим една голяма везна и тук стои тази история, тук стои цялата руска пропаганда, някакси везната ще натежи така към тази ръка. И затова е важно да помним тази ръка. Ако забравим тази ръка, ще забравим за какво се водеше тая война, кои бяха добрите. Те нападнаха, пък после ме казаха, през Втората световна това беше руско, ма преди това не беше, а вие сте фашисти. За какво беше всичко? За тази ръка. Помнете тази ръка и с тази ръка някакси се опитаме срещу цялата пропаганда да вървим. Aber ich bin viel, einerseits, ich bin sehr
Аз от една страна съм абсолютно съгласна с теб, че действително онова, което най-добре можем да правим, или поне ти, е да разказваме истории. Аз съм доста по-отчаяна. И се питам, с тази история за детето ще спасиш ли баща му? И всъщност за това става въпрос. Да, войната ще свърши един ден. И ти ще бъдеш ли този, който знае каква е неговата задача? Очевидно ти ще пишеш, но за мен изобщо не беше очевидно какво ще правя. В началото на войната бяхме... Und ich war bei mir zu Hause mit Zoom und wir hatten bei gleicher Veranstaltung teilgenommen. Ich war verzweifelt в Италия при връчването на наградата. Аз се включих по Zoom. Ти беше на връчването на наградата. Бяхме в различни ситуации, но тогава действително имах усещането, че съм на гарата в Берлин, посрещам бежанците и това да заведа някой възрастен човек до тоалетната е много по-важно, отколкото да пиша някакви истории. Тоест бих искала тогава да съм на гарата и да посрещам тези хора. Да, действително войната означава и съпротива, но няма оръжие, някой трябва да умре, някой няма защитна жилетка, трябва да се купи, трябва да се събират пари за автомобили, ако не са достатъчно, и да се извозят артефакти от източна Украина. Всичко това са факти, не са само истории. Това е проблема с войните, че ако тези горе не се справят, хората трябва да се справят сами, включително и да умират. И не можем да кажем, че само историите са важни. За мен всичко е много по-трагично и не мога да пиша за друго, докато приятелите ми са в опасност. Не знам дали разбираш това. За мен, аз лично не виждам решение и съм пълна с горчивина и се питам къде изобщо е нормалното. И самия факт, че сега разказвам за това, показвам ви морален среден пръст, както казват германците, и включително и това е насилие върху други хора. Мисля, че днес в Украйна герой е онзи, който успява да бъде нормален. Не само в Украйна. Разбира се, на съвсем друго ниво, имаме същия проблем тук. И навсякъде в Европа. Ще мисля да отворим вече разговори към публиката, защото видях знаци, че напират въпроси. Нямаме много време за тях, мисля, че за около 3 бързи въпроса, да кажем. Исках само един коментар. Много се е подготвил Манол Пейков. Едно смело предположение, отправено към репликата на Георги, че ние мислихме, че пътят е еднопосочен. Той може би наистина е еднопосочен. Ние сме вървели през цялото време по околовръстното, но не сме знаели, че околовръстно, защото беше недостроено. И сега последното ни правителство, като го довърши, успяхме да се върнем там, откъдето сме тръгнали. Просто предположение. Aber wir hatten das geglaubt, wir auch. Да, но включително и ние смятахме, че вървим в определена посока. Аз ви предлагам една игра. Да си въобразим какво бихме могли да направим с стените, които порастват наоколо. Защото през 2018, когато Тръмп построи стената между Мексико и Америка, тогава на света има 77 стени, физически ограждения между държавите. А когато пада Берлинската стена, те са 7 или нещо подобно. Това го повтарям от 2018 до сега, а сега може да го видите в художествената литературна инсталация на Стефан Иванов и на Йоанна Елми в One Gallery. И понеже Манол е инфлуенсър в Грузия, той пее там
пред 300 хиляди души в интернет. И тук виждам страшно много креативни умове, художници, писатели. Някои от тях са любимите ни писатели, разбира се. Въпросът е какво да правим с стените. Защото всъщност единственото нещо, което може да направим с стените е да си въобразяваме. Позволете ми кратка история. Аз съм журналист, казвам се Даниел Ненчев и преди да стана журналист, учих българска филология и ме заплашваше казармата. Ако не си бях взел държавния изпит след края на обучението ми по българска филология, ще да отида в казармата. Аз гледах журналистика за щастие. Но каква беше заплахата? Една снимка на баща ми, като граничар. Той е войник, много красив, с пушка, с униформа. И аз като малък всяка нощ сънувах какво прави баща ми на границата. И съм го питал, какво правите на тази граница? Ами нищо, пазим там, ама ти стреляш ли по хора? Не съм стрелял. Тази пушка, тя е гумена. Ама това не отменяше сънищата ми. И затова този страх растеше през годините и в един момент може би спря, когато Капка Касабова разказва за границата. Чрез нейните романи тя преосмисли това понятие. Но ще ви дам няколко примера. Роналд Реал, той е архитект, който на същата тази граница между Мексико и Америка направи детска люлка, кърлебалка, как се казва. От едната страна американче, от другата страна мексиканче, които играеха на една такава люлка. Клатушкаха се. J.R., един страхотен артист, благодаря за тези снимки, направи един гигантски фотопортрет, инсталация на едно дете, което е така гледа над стената. Банкси, между Израел и окупираната част на Палестина, на западния бряг, Витлеем, направи хотела с най-гадната гледка на света. Той гледа към една стена. И мога да разкажа много такива истории за художници и артисти, които са правили нещо със стената. Нека си помислим за домашно, какво бихме могли ние да направим с тези стени. Да напишем нещо върху тях, да ги нарисуваме, да ги разрушим, макар и като символ на разрушаването на един детски сън. Благодаря. Аз ще се опитам късо да отговоря на Даниел, понеже да стана, само че са много неудобни тия червени кресла. Аз съм бил на границата, граничар също, така че мога да кажа и за това, но ако трябва, и знаете, аз беше преди 89-та, бях на 19 и имах особено усещане, че това, което гледам на 50 метра от среща, е друга държава. Аз никога не бях ходил в друга държава до тогава, така че аз някак си контрабандирах себе си, беше на гръцката граница, казах, сега аз гледам Гърция, аз гледам друга държава и си носих в чантата от противогаза Зорба Гърка. И си бях в Гърция през книгата и през това. Има такива граници, нали. Но какво да правим с стената? Според мен най-малкото и не така претенциозното, което може да направим с стената, е да си дадем сметка за нея. Просто да я видим. Ако вървиш и не видиш стената, ще се блъснеш с нея. Просто да си кажем, тук има стена. И особено за невидимите стени, и особено понеже във времеубежище става дума за това, има стени не само в пространството. Стените не са само в пространството. Има стени във времето. И стените във времето са по-непреодолими. Ако аз и Манол сме от двете страни на източен и западен Берлин, на стената, един ден стената ще падне, ще се борят и ние ще се съберем. Ако аз съм обаче съм си избрал 44-та, защото там ние побеждавахме, Манол се избрал 68-та, ние никога няма да се видим. Тези стени във времето са непреодолими и го казвам, това не е просто метафора, защото ние сега живеем в строение на стени в време. Ние сега се разделяме по време. И имаме в романа за тази война, че в някаква степен Путин напада назад във времето. Не просто на запад, а назад във времето, към Втората световна. Така че
Но, наистина много стени. И последно една стена, за която не знам дали си даваме сметка, като идах насам си помислих, нали така казваме на стените във Фейсбук. Всеки от нас си има стена във Фейсбук. И това да си помислим от мен задачка. Дали тези стени не събират или не разделят? Катя? Andere Vorschläge? Други предложения? Може би още един въпрос, ако няма предложения. Мисля, че имаме време за още един, ако имате. Да. Относно за миналото и за това топло минало, за което господин Господинов спомена, то наистина е много релевантно, особено миналото през 20 век, който сега ни гради наистина нас като личности, като писатели, като творци, и мисля, че то е доста важно и за нашата идентичност, но от друга страна имам един въпрос. Всъщност, кога това минало започва да става ирелевантно, колкото и да е скорошно? Кога всъщност ние, пишейки за него, това минало се превръща в нещо, което всъщност е плоско и не можем ние да го използваме като модел за това какви да сме ние? И кога всъщност миналото се превръща в някакво литературно клише, ако мога така да се изразя, защото в днешен ден всички могат да пишат книги за всичко и за който си искат исторически период. И в това число влиза и скорошното минало. И по някакъв начин виждам, че много голяма част от младото поколение, сега тук с риск да прозвуча като някаква социалистическа леля, която се оплаква от новото време, но е факт, че много млади хора не се интересуват от това какво е било преди тях и как миналото ги гради. И всъщност това не е нещо, което е непременно лошо, но от друга страна писателите, творците, медиите, всичко това, което ние консумираме, това е нещото, което описва миналото на младите хора. И защо всъщност това минало понякога звучи скучно, ирелевантно, плоско, и къде може да се сложи тази граница, където миналото преминава в нещо плоско? И всъщност има ли такава граница, къде може да се постави? Да. Вие говорихте за няколко, как да кажа, няколко неща. Дали миналото звучи плоско, бъдещето също може да звучи плоско и настоящето може да звучи плоско, зависи кой го мисли. Кой го мисли и кой го разказва. Това е друг въпрос. Но по въпроса за миналото, което когато минава и вече не ни интересува, предполагате, че има една линия от тук до Ани Бурова. Аз съм в миналото, тя е в бъдещето, Катя Петровска е в настоящето. И това е ясно разчертано. Ами ако аз дойда тук, ще наруша тази статичност на времето. Времето не е статично и миналото не е статично в една точка. Кратка история за мястото, където сме и доблизо. Преди 10 години хващам такси от Младосено и искам да дойда тук, за да гледам изложба. Това е, нали знаете какво е това? Знаете ли? Националната галерия. Ама преди това двореца. Ама преди това Конака. Колко времена има тук? И аз казвам, историята е за друго. Казвам на таксиметровия шофьор, искам да отида в Националната галерия. И той стои, тогава нямаше такива, как се казва, тия, дето ти показват пътя. И стои, виждам, че не разбира, но не смее да пита. Къде е Националната галерия? И аз казвам, до Мавзолея. Пали колата и ме докарва до Мавзолея. Мавзолея го няма от колко? 28 години. Това е минало, нали? Но Мавзолея е тук. Ако кажеш на някой от тези хора, закараме до Мавзолея, той ще ви закара до Мавзолея. Вие знаете ли къде е Мавзолея? Таксиметровия шофьор, с който аз дойдох, точно така докара преди 2 часа. Тоест, това е идеята на нашия разговор, че да не мислим миналото линейно,
Да не мислим времената статично. Това е там и то ще се стои там. Ами не, ако сега видите пред Народния театър облечен четник и там ще видите млади хора, по-млади дори от вас, облечени като четници, може ли да отидете и да им кажете, абе това минало е клиширано, бе. Как мога тук да дойдеш си млад човек на 20 години и да ми се облечеш като четник и да ми вееш зелено знаме? Аз мисля, че миналото е клиширано. Ние сме млади хора и аз съм млад човек. Не, за съжаление. Не. Ich habe auch eine Geschichte, aber ich erspare das. И аз имам една история, но мисля да ви я спестя. Добре, с тази спестена история, като обещание за следващото идване на Катя Петровска, може би можем да завършим вечерта. Ще си позволя от името на всички вас да благодаря на тях, на Катя Петровска, на Георги Господинов за този разговор. Разбира се, на хората, които правят литературните срещи и ни срещат минимум 3 пъти годишно. Да. Ще един въпрос сякаш. Един последен въпрос. Някой ма искаше да зададе един последен въпрос. И тогава вече може да за организацията. Имам един въпрос. Бранислав Нушич в един от романите си описва български затворници в Гърция точно като индивидуалисти. Бихте ли казали, че само социализма може да определя нас, както каза Георги Господинов за липсата на дневници? Също мога да го обясна с моите баба и дядо. Т.е. всичко е било тайно, тъй като, разбира се, всеки го е бил страх да не излезе, че той е нали, не знам, да не излезе, че е срещу управата, а всъщност те са били, разбира се, всичките срещу управата. Но защо трябва постоянно да обясняваме всичко със социализма? Не мисля ли, че българин има нещо странно, индивидуалистично, затворено, което ни отделя и не ни позволява всъщност да имаме хубаво общество, което си помага? Ако е към мен въпросът, да, това съм го писал в физика на пеката, за този патриархат и тази култура на мълчанието и това, че майка ми правеше чудни баници от мълчанието си. Да, не е само от социализма, разбира се. Деда беше, нали, още 15 години и това щеше да свърши. Не е само от социализма, но социализма доста е направил. Той е придал към тая вродена патриархална мълчаливост едно, по-добре да ни говорим, че нали знаете тази фраза, истините имат уши. Това истините имат уши, през социализма имаше конкретно значение. Добре. Благодаря на всички. Хубава вечер на всички. И утре литературни срещи продължават.